Разчитаме сега на специалистите, които работят в Футболния съюз, дано успеят. Има хора, които наистина много разбират от футболния бизнес. Просто трябва да намерим още малко специалисти, експерти. Ако намерим правилните експерти, тия хора, които са доказали, хора експерти, хора менеджери, хора, които знаят как се прави футболен бизнес, просто наемаш такива 2-3 човека и нещата ще тръгнат в България. Нямаме търпение ние в България да дадем шанс на хората да направят нещо, което ще отнеме 2, 3, 4, 5 години. Ние искаме резултата на момента, искаме да купиме, да продадеме и да сме богати. Здравейте, приятели, с поредният епизод на Бизнес кафе с Галбачев. Преди да започнем и да ви покажа кой днес е мой специален гост и на каква тема ще си говориме, нека да направим добре познатото ни упражнение. Абонирайте се за този канал, натиснете и камбанката, защото така получавате известие, когато се качи ново видео, а и вие контролирате алгоритъма. Споделяйте и коментирайте, благодаря ви за обратната връзка, която ми давате. Преди да започнем, нека да видим благодарение на кого този подкаст достига до вас. Днешният подкаст достига до вас благодарение на UG Media Studio. Ако искаш да заснемеш свой професионален подкаст, ако имаш нужда от видео и аудио обработка, UG Media Studio е твоето място. Посети сайта на студиото и разбери повече информация. Днес в епизода на Бизнес кафе с Галбачев ви срещам с утвърден спортен журналист с дългогодишен опит от над 20 години в отразяването и анализа на футбола, както у нас, така и по света. Той е човек, който не просто следи мачовете, а разчита детайлите, управлението и скритите механизми, които движат футбола като бизнес. С него ще говорим открито за проблемите, решенията и бъдещето на футболния бизнес в България. За мен е огромно удоволствие да кажа добре дошъл в този епизод на Станимир Бакалов. Здравей! Здравейте, господин Галбачев. Изключително прецизно написано. Много ми харесва. Ще ви взема за сценарист в моя подкаст след време. Супер, с удоволствие. Как си първо да те попитам? Перфектно, когато такива хора като тебе позитивни и интересни ме канят на подкаст, как да съм. Само щастлив и само напред и нагоре да покажем на хората и да кажем какво мислим за нашите неща, за футбола, за бизнес, футболния бизнес и прочее. Знам, че това е тема, която много хора ги интересува. Директно ще те попитам, има ли излизане от нашото футболно блато и това дъно, което вечно не можем да стигнем сякаш? То винаги има. Просто трябва да намерим правилните хора. Когато намерим правилните хора, нещата горе-долу ще се случат във всяка една област. Независимо дали е спорт, политика, музика. Ти ако намериш един добър певец на една добра група, какво ще се случи? Групата ще тръгне нагоре. Така и ние трябва да намерим правилните ръководители, които да управляват българския футбол. Това е. А на този етап няма ли светлина в тунела? Не се ли вижда? Малко по-добре от преди години, но разчитаме сега на специалистите, които работят в Футболния съюз, дано успеят. Има хора, които наистина много разбират от футболната работа и футболния бизнес. Просто трябва да намерим още малко специалисти, експерти. И то не само от България, от чужбина, и да свършим работа, но това е въпрос на време, а и най-лошото. Никой не пуска кокала, господин Галъпчиев. Това е проблема в България. Защото ако има по-добър от тебе и ти можеш да си му гост, ко-водещ и така нататък, още повече ще се гледате, още повече хора ще се абонират за канал. Сега, не казвам, че вие не сте добър водещ. Давам един прост пример. Така е във футбола. Ако намерим правилните експерти, тия хора, които са доказали, аз директно ще почна с имена в световен мащаб. Хора експерти, хора менеджери, хора, които знаят как се прави футболен бизнес. Просто наемаш такива 2-3 човека и нещата ще тръгнат в България. Сигурен съм. Това ли е един от основните проблеми? Именно липсата на тези хора? На тези липсата на човек, който разбира и работи от сутрин до вечер. Това е липса не само при нас, липса на много места по целия свят, но такива хора, ако намерим, това е перфектно. Ето, аз давам един пример бърз с Локомотив София. В момента намериха преди една година един експерт, треньор, човек, който е работил във Франция над 15 години, менеджер, познава най-новите неща в футбола, треньор и бивш футболист Радко Достенич. Той беше 2 пъти шеф на школата на Цървена звезда.
При първия път, когато беше, и изкараха футболисти за над 20 милиона евро продажби в световен мащаб. След това втория път влязоха в Шампионска лига с тия деца, които той ги отгледал от малки. Ето такива хора, ако ги има в България, супер. И аз се адмирирам решението на ръководството на Локомотив София да покана такъв човек, който знае как се прави футболен бизнес. Друг такъв човек е Станимир Стоилов. Такива хора са в България ценни и могат да направят от нищото нещо, както той доказа в Левски, когато от една разбита команда от 5-6 човека, които имаше на терена, той направи отбор, който следващата година взе купата на България и то на финал срещу ЦСКА, отбор, който ги беше побеждавал десетки пъти и просто беше страшно за феновете на Левски, но той дойде и го направи. И изкара пари от това нещо. И Левски после продадаха футболисти, и Уелтън, и много така. А той реално ги взе без пари или точно, много малка... Свободни агенти. Втори от резерва Фетър, футболист на Берое, не знам какво да ти кажа повече. Ето така се прави футболен бизнес. Обаче най-хубавото е да се почне от школата. Защо? Защото там всичко е без пари. Ти когато на времето Локомотив София, когато направиха Емил Гаргоров национал и го продараха на ЦСКА на времето за 1 милион, той за Локомотив струваше 0 лева. След това ЦСКА го купиха за 1 милион, след това го продадаха в Русия, взеха проценти и така нататък. И те си решиха проблема, примерно с бюджета за една година. Разбирате ли? Трябва да се продадат 2-3 футболисти. Сега бившата Югославия, сърбите, хърватите, какво правят? На 18-19 години продават футболисти за 5-10 милиона евро. Той ти решава целият проблем и бюджет на клуба. И постепенно изграждаш нови. Има и още един метод. И аз даже мисля да го предложа на ръководството на Левски. Значи Алкмар видя какво направи с Левски. Там има 17-18 годишни момчета. Взимаме 5 от Алкмар, взимаме 5 българи, взимаме 3-4 от африканските страни, да има и черни, както казват. Това не е расизъм, това е просто цвят на кожата, нали? И защото те са много здрави физически. И какво се случва? Правиме 18 годишните от Алкмар идват, обиграват се в България. Отбора расте нагоре. При следващата продажба какво се случва? Утре го купува Челси, 5 милиона евро, 10 милиона евро, Левски взима процент от това нещо. А той играе в първа лига, на страна от Европейския съюз. Нали така? Точно така. Ето това е, което мога да предложа като футболен бизнес. Ние засегнахме темата и с сърбите, защото харватите вече са много далече от нас като цяло, но как ето едни сърби го правят и винаги имат футболисти в добри европейски първенства, а ние някакси не можем да ги създадем, а по школите има доста деца, които играят. Първо, сърбите имат характер, особено треньорите. Сърбите, лека му пръсна Мил Драк Ешич, човек с характер в Славия, в ЦСКА, победи Ливърпул на Анфилд. Когато каже това ще се случи, това ще се случи. Ако някой му каже не, няма да се случи, то казва мерси, довиждане. Радко Достенич, Стевица Кузмановски, сръбски Любко Петрович, легенда. Славолюб Муслин. Той е господин, както казва в Сърбия. Господин означава човек, който много е постигнал в живота. Значи Муслин, Достенич, Стевица, Ешич, Любко Петрович, това са хора, които те имат характер. Те казват, аз мисля така и така ще го правим. Ако ти имаш по-добро решение, не ме викай, ти знаеш да си свършиш работата. Ти си бъди треньор, президент, каквото искаш. Мерси. Това е. То е много показателно, може би това, че много сърби са били треньори в Левски, в ЦСКА, в Славия, включително и Радко Достанич беше минало там. Да, а колко българи бяха треньори на Звезда и Партизан? Ето, виждаш ли, много добър въпрос. Защо? Първо, има обучение. Това е много важно. Ти 15 години, ето дадах пример с Доснич. 15 години ти работиш в школата на Франция, в Пари Сен-Жермен, ти си в училище, което 5 години ти гради пролиценз. Ти нямаш право да стигнеш до пролиценз, ако не си водил един френски отбор в Б група, един френски в А група. Дигаш нагоре нивото, вървиш напред. Той е приятел с тогавашния спортен директор на Пари Сен-Жермен. Сега най-последната информация. Пари Сен-Жермен е клубния европейски шампион на България. Радко има цялата методика, която Пари Сен-Жермен има. Как да не се радваме на такива хора да дойдат в България и да учат нашите деца?
И може би трябва да ги задържаме и да ги цениме все повече, а не... Не, просто трябва да им се дадат на такива хора свобода да работят. Той отива на стадиона в 7 сутринта и се прибира в 10 вечерта. Свободен ден му е, когато има мачове, да ги гледа как се развиват. Имаше преди време, сега ти по-добре се запознат в школата на Левски, Ян Декърс, мисля, че се казваше, един холандец, който много тогава си вървеше школата напред и човека явно си разбираше. Това беше, мисля, че първият престой на Любко, като дойде. Съгласен съм. Не, това вече точно така. Любко и след него. Някъде там беше, да. Значи, холандеца имаше знанията и цялата методика, която Аяксия имат, това донесе в Левски. Просто нямаме търпение ние в България да дадем шанс на хората да направят нещо, което ще отнеме 2, 3, 4, 5 години. Ние искаме резултата на момента, искаме да купиме, да продадеме и да сме богати. Изчакайте, това е безценно после. Тия футболисти, тия деца струват 0 лева на клуба. Обаче ти имаш възможност да ги развиеш, имаш възможност да ги продадеш, трима да продадеш, ти вече си решил проблема за години напред. Добре, по повод специалистите, това, което си говорим е примерно показателен е факта, че наскоро имаше един специалист в ЦСК Пауло Нога, който също беше минал през редица отбори, но там според вас какъв беше проблема? Че не беше на правилното място поставен като директор или може би в школата щеше да свърши повече работа? Много управници, много шефове. Значи, дайте шанс на един човек. Той да си определи екипа, той да докара треньори или да работи с настоящи, да ги обучи, да каже ставаш, не ставаш, можем напред да вървиме. Тогава всичко ще е по-лесно. Когато се сблъскат 5-6 човека, които са на заплата и всеки иска да се докаже пред шефа, тук в случая Валтер Папаски, той човек дава толкова много пари, това е най-богатия клуб, може би на Балканите в момента заедно с Олимпиакос, да не казвам, аз съм сигурен, че и по-богати са от Лудогорец. И ти като имаш 6-7 човека и всеки иска да се покаже, да се докаже. Нали знаеш в една фирма като почне, да, то добре работим, чакай аз да кажа шефе, чакай аз се подмажа, нали? Ето това е проблема. И тук оставете го човека, помагайте му. Тук няма искреност. Когато има проблем между хората, тогава е много страшно. И един нещо измислил хубаво, друг измислил хубаво, всеки мисли, че е измислил най-доброто и открил топлата вода. Дайте шанс на един, като сте решили да го направите, преценете го, напишете, вижте то колко е добър, какво е постигнал, какво може. Ето сега Левски поне един испанец, Веласкес, чакат го, добре, действа. Той си докара човека екипа. Това е положението. Това може, това прави. Една година, 2 години минава, харесва ви, не ви харесва, довиждане. Аз в началото, никой не го знаеше Веласкес, но честно казано бях доста доволен, когато го взеха, защото сега испанската футболна школа, всички знаеме, че треньорът явно е научен. Въпросът беше дали ще успее да предаде това и на футболистите, дали ще може да си говорят на един език. Ако си бил треньор в Испания на отбори, като дори за половин година на Селта Вилерал, няма как да те сложат, ако нещо не знаеш. Разбираш? Те не са глупави президентите и собствениците на отборите, но са му дали шанс. Тук в Левски му даха повече шанс и аз мисля, че този човек заслужава да стане шампион на България. На този етап поне показва, че заслужава да стане шампион на България, въпреки многото пари на ЦСКА, въпреки рутината на Лудогорец и новото пари, има шанс. Левски има нещо, което Лудогорец няма, ЦСКА има, но в момента не е. Чакаме го. Публиката. Да. Публиката и много подкрепата, истинската подкрепа. Ти видя на Алкмар и Левски преди повече от месец какво се случи. Падат отбора 4-1, публиката пее 1000 човека, в делнични дни отива да подкрепят отбора. Много неща да си говорим за футболен бизнес, давай питаме. Какви са грешките, които най-често собствениците правят? Само това, че те са мислят за експерти, давайки пари ли? Това ли е най-основното? Сега ще ти кажа директно. Идва, ти ме наемаш сега тук да работиме заедно. И аз те открехвам на телевизия и ти обяснявам. Това се прави така, това се прави така. Дай сега тук да направим еди какво си. Тук ще дигнем рейтинга, хората ще ни гледат повече, защото ще вкараме това и това. И идва един момент, в който ти виждаш нещата как се случват и отстрани
ти ги виждаш и почва ти става лесно. И викаш, мамо, стара, що ми е то, като аз го знам и това. И аз го знам. Дайте това, махне го това. И аз сам ще съм си треньор, аз сам ще си управлявам нещата, аз сам ще си правя. Да, пускаме там. Нали, знаеш, има президенти, те си ги следят по интернет, футболистите. Кой колко пас е подал, кой колко е върнал назад, колко напред, голове, асистенции, колко пъти е играл с топката. И той вика, за какво ми е треньор? Това ще си ги взема. Хубаво. Но това е в краткосрочен план добре, може да се случи. Но в дългосрочен план какво се случва? Минава това нещо, минава онова нещо и ти виждаш, че почваш да буксуваш и се чудиш. Втори треньор сменяш, трети треньор, четвърти треньор и ти губиш почва под краката. Същото е с това, което ти обясних за телевизия. Ти ще направиш страшен момент. Ако работим един месец заедно, ние ще направим удар тук, ще ни гледат по 20 000 човека веднага. Обаче това ще е в краткосрочен план. Трябва да направим така, че в дългосрочен да се случи. Тогава ще сме силни. А те повечето хора може би гледат точно в краткосрочен план. Това, защото те си повярват. Президентите. Той е умен. Значи един човек, който е богат, не може да е глупав човек. Да, спор няма. Нямам. Значи той може да е счетоводител, може да е финансист, може да е най-добрия в България актьор, може да е всичко. След като си милионер, ти не си глупав човек. Въпросът е, че има неща и тънкости и детали, които могат да ти помогнат на тебе. Защото има хора, които разбират от нещо малко, но то е много голямо накрая. Смисъл футбола, играта, тънкостите, как да съберат двамата защитници, как първия като тръгне напред, двамата да събират отзад, как после да заобиколи защитника, за да не може да го фаулира, обаче топката да се подаде от другата страна и да има веднага гол и контратака и така нататък. Това съм го виждал на хиляди мачове. И на Звезда, и на Левски, и на Реал Мадрид, и на Барселона. И ние всички гледаме. Ама каква е разликата между нас и между добрия треньор? Че ние можем да гледаме и да го анализираме, но не може да го направиме. Това, което може би беше показателно и с Алкмар мачовете, вие ги споменахте, голяма част може би това, което ни отличава е динамиката като цяло. В цялата игра, с Брага беше така, не знам, някакси другите отбори се на по-голяма скорост играят, на по-някакси раздвижено. Тук самото първенство ли ни е по-бавно, по-мудно, Със сигурност сме по-бавни, и по-мудни, това е отдавна е българския футбол проблема, но пък във времената, когато бяхме по-бавни, имах пък много играчи, които само за секунди могат от много бавни да станат толкова бързи, както Йорданов подаде на Стоичков 94-та срещу Мексико, да. За 3 секунди ние вкарахме гол. Така че има си система на обучение. В момента ние губиме системата на обучение. И сега ще ти кажа къде е други основен проблем. Във Франция, когато ние ги елиминирахме 93-та година от световното 94-та, французите какво направиха? Направиха това, което ние сме правили десетки години. Те взеха най-доброто от нас по времето на комунизма. Какво взеха? Спортните училища, интернатите, да вкарат спортни училища, да има деца, които само с това се занимават по цял ден, ядене, пиене, да живеят заедно, пиене имам предвид, нали? Така, водичка, еранче и така на така. Децата, нали, в България бяха подготвени за спорт. И точно това поколение на Стоичков, на Пенев, Костадинов, Сираков, Боримиров, Стоилов, всичките Илян Илиев, всички, които ходиха и на световното, Илян не беше и Мъри, но няма значение, всичките тия бяха продукт на тази школа, на тия интернати, на тия спортни училища. Да не говорим за олимпийските ни шампиони по борба, по бокс, по лека атлетика и така нататък. И какво се случва? Французите 93-та година загубиха от нас, направиха тия интернати, след 4 години световни шампиони. После европейски 2000-та Тиери Анри и да, но поколението беше уникално. Трезеге и така нататък. Това поколение, европейски, световни, после пак на финал на световно 2006-та, после Франция, пак след 10 години, отново друго поколение, пак световни, пак финал на световно първенство. Какво искаш?
Така се прави. Ние загубихме най-важното и най-можещото нещо, което сме имали. Нали, знаеш, всеки строй си има недостатъци, обаче да. ние трябваше да запазиме най-хубавото нещо, именно подготовката на нашите спортисти. На Белмекен, на базите. Германците дойдоха да тренират на Белмекен, а ние българите зарежахме спорта след като дойде демокрацията. Ето тук е проблема. Ние имахме най-добрите спортисти в България. Ние на село 88 година сме на 4-то място в света по медали. И ако не беше там да ни прецакат за щангите, ние щехме да ги убием, дет се вика. Сега, ако вземем медали, някакси се приема за... Така, сега направихме ние малко като някакви други. Взехме чужденци, които са добри спортисти, купихме ги с пари да се създават за България. Това, според мен, не е начина. Пак, верно, химна на България се чува, флага се вее, но тук ние загубихме най-важното. Именно тия интернати, тия училища, тия спортни. Ето така се прави футболен бизнес, без да са знаели, че правят футболен бизнес на времето. И затова дойде 94-та и станахме само заради едно решение на съдията Жоел Кеню и страничния рефер. Ние щехме им на финал с Бразилия. А знаеш, че ние тогава бяхме толкова силни, а Бразилия не беше най-добрата Бразилия в исторически план. Със сигурност. Бразилия 2002 и Бразилия 82 и 86-та са много по-добри като отбори от Бразилия 9-4, но те нямаха шанс да станат световни шампиони, а 94-та станах, защото нямаше срещу тях България на финала. Да. Представям си, ако това беше финала тогава. Аз бях на 10, спомням си това. Аз бях в училище. Такава еуфория, такова Супер нещо беше. Това всичко живееше с футбола, всичко живееше. Браво. Окей, добре. А как могат да бъдат привлечени, примерно, спонсори, инвеститори в клубовете, които да инвестират в школите? Трябва да се направи и този закон, за когато една фирма реши да подпомогне спортно дружество. Тя трябва да бъде освободена от данъци, да има спокойствие и фирмата ще дава. Тогава фирмите ще дават, а пак парите отиват при българските деца, разбираш ли? Те не отиват парите в чужбина. Те тук хората ще дават, ще се развива спорта, защото без да ти купи ски, без да ти купи екипировка, без да ти купи пушка за биатлона, без да ти купи тепих, как ще се развиваш? Как? Имаше много, няма да го забравя, това е едно видео тук преди 10 години, много силен кмета и вика, нашата държава, някакво село беше кмета и вика, нашата държава има една баба, вика, не знам коя баба беше, и казва, и тя продава компоти, домати и сладко. Ама убаво сладко, вика, отгоре, където мухлясва. И она го продава, вика, за 6 лева и некакви идват тук и викат, бабо Пенош остава. Вика, некви ми терат тук, ама не знам, що ми терат. А те й дават касов апарат. На 100 години жена касов апарат. И какво ще спечели тази жена, ако продаде 2 буркана сладко? Па ще дойдат внуците, па ще им даде по 10 лева, както каза човека. И те пак, вика, няма да дойдат, ако тя не им даде после. И така, ние трябва да знаем къде да балансираме и какво да правим. Ние си говорихме за поколението 94-та, за съжаление, все по-малко хора са израснали тогава и са виждали това нещо. Имахме едно също много силно поколение. Нашето поколение. Съгласен съм. Стилян Петров, Мартин Петров, страхотно поколение. Ходихме на европейски. Това не е последното участие. Да. И тогава, между другото, как да обясна сега на младите хора, че имаме 3 загуби, като ние тогава наистина направихме страхотни мачове и такъв мал шанс не може да те преследва никога. 3 загуби, но европейско с 16 отбора. 16 отбора. 4 групи. Ние Швеция първото по време, аз го гледах тук в една градинка, там имаха, слагахме телевизори навънка, приятели. Ние първото по време имахме 4 положения на Швеция. Не влиза. И накрая ни биха. После с Италия водиме последната минута Божинов, Мартин Петров сами срещу вратара. И ако ти представяш ли си, бехме вкарали гол, ние биеме Италия. И сеща, атака Италия ни вкара гол. Те пък тогава стана един хикс между Швеция и Данията. Те наредиха така италианците, че... Та Италия общо взето. Ето, пак ти казвам, пак сме се представили добре, пак сме били при най-силните 16 отбора. 16 отбора бяха, сега са 24 в момента, мисля, че са. Не са го променили още. 24, световното вече са много. Да, аз очаквам и европейското скоро да го направят много отбори. Добре,
Тогава обаче това поколение от 94-та, нали, по-късно и онова, но това специално 94-та да не забравяме, че нашите футболисти тогава имаха в клубовете си играеха по 3 чужденци и нашите бяха всички титуляри на Запад в големи клубове. Докато в момента се радваме на серия Б, Илия Груев, слава богу, влезаха в висшата лигата, поне имаме там представител. Нямаме вече в тези големи първенства. В Португалия да не говорим за Костадинов, Йорданов, Балъков. Казах ти нещо. И в Германия тази династия от Лечков, Хупчев, после и Краси, като ти е в Штутгарт, избран за най-добър хав на века за Штутгарт. Ти представяш ли си за какво става? Там го боготворят. Аз имам приятели, да живеят в Штутгарт, викат там, кажеш ли Балъков, там викате... Ама ето това пак се връщаме до там, което аз ти казах. Кога имахме, едно време имахме олимпийски надежди. Това беше най-добрите спортисти, учат в училище и там се живеят, хранят се, борят се. Най-добрите борци, най-добрите лекоатлети, най-добрите скиори, най-добрите футболисти и така. Ние това загубихме. А ако ние имаме 100 деца селектирани, много ясно, че ще дойде новата Стефка Костадинова, ще дойде новия Христо Стоичков. Ма ние нямаме селекция. В момента знаеш какво се случва в клубовете. За съжаление, аз имам детски клуб. Идват деца и хората си взимат такси и работят. Всичко е, за съжаление, в момента за пари от към треньори за деца. Единствено много малко клубове мислят за селекцията и за направят така, че децата да върват нагоре, а не ние да му вземем 100 лева за ансук и 50 лева за такса. По този повод, аз понеже съм родом от Кърджали, но като Кърджали. Фен съм на друг син отбора. Няма значение, ама Ярда, виж, добре, браво. Но мисълта ми е следната, имам приятел, който там е в децата, при малките ги тренира и им беше подарил преди време календар за нова година, 200 деца. И викам, добре бе човек, 200 деца в школата на Арда. Като сложиш другите школи, Славия, Пирин, Левски, ЦСК, Русе, там цяла България, които има деца, които тренират, как, викам, кажи ми, не извадихме 11 футболисти за националния отбор? Не да биеме Испания, Франция и така нататък. Да не ни е страх от Гибралтар и от Уелс. Веднага ти отговарям. Значи, едно време аз тренирам ски бягане. Значи, ние от едно село имахме 50 човека ски, които стигнаха до националния отбор. Така, Бели Искър до националния отбор на България. Румен Стоянов е най-добър с германците, Грико Грос и с Свен Фишер на второ, трето място най-големите състезания. Емил Христосков, Паун Ружин, Спас Златев, Краси Виденов, за жените да не говоря, Силвана Благоева на Олимпийски игри, трето място, България щафета. От едно село 1000 човека. Така, това са само от това село. Такива хора се раждат там, планината не знаеш. Да. Хора, за другото да не говориме. И какво се случва? Значи, пак ти казвам къде е проблема. В момента ние, като работиме с тия деца, в момента ние тогава сме тренирали по 4 пъти в седмицата, правиме лагери. Деца в село правиме лагери. Да не говорим за рилски спортист, рилски скиор, да не говорим за другите Банско, Троян, София и така нататък. И ние не пропускаме тренировка. Сега какво правят? Детето, мамо, ще ходим ли на море, мамо, отиваме на море. Те почват подготовка, което е най-важното нещо за спорт и за футбола, тук частност. Те половината на море, бе, човек. Как искаш тия деца да се развиват, като той най-важното изпуска подготовката. Той е 3-разови товарови тренировки, то е натоварване, микроцикъл, почваш дигаш нагоре, после има спад, после до матча, после контролен матч, после пак им връщаш това микроцикъл. Това са, аз съм ги споделял в Фейсбук на треньора Георги Фортун. Те половината отидоха на море. Как да му помогнеш? Той не, родителите, Мерцедеса, да не правим реклами на колите. Сега няма значение. Тех родителите, какво ни интересува? Той тренира, толкова може ще стане. Дай ходим на море. Ако му е писано, ще стане. Да, ако му е писано, ще стане. Как ще стане без тренировки? Дайте ги тия деца. Как можеш ти да изпуснеш най-важната част от подготовката за годината? Целият сезон се крепи на подготовки. Защо има лятна подготовка и зимна подготовка? Ето това е причината. И те децата в момента, то не му пука, бе. Аз му викам, ела да тренираш, имаш качество. Бега, тук сега ще видим
чая, вие приятели, чая тук да хапнеме дюнари, чая това. Какво повече има да го говориме? Ти му се молиш да тренира. Едно време ти се молиш да тренираш. Да. Това е разликата. Може би в възпитанието и в развитието на поколенията. И тук е големия проблем. Защото ако децата са ни сериозни, родителите са ги възпитали. Аз ако съм баща на някой дете талантливо, какво ще му кажа? Какво море ще ходиш, бе? Ще играеш там по 12 часа. Аз съм играл 12 часа в футбол, след това ходиме да тичаме, след това тичаме. Имахме един треньор, Чичо Спасе, Бог да го прости, от Белискър догоре до Маловица са 20 км. Лятото с ролери тичаме, ски бягане, само че лятото, нали, ясно ти е. И тичаме догоре, а той с една запорожка под нас, бу и ни гледа къде ще стигнем. Стигаме догоре, на Маловица, събираме се на център и вика, сега се приберете у вас, още 24 км. Да видиш сега, какво после? И ще изпуснеш тренировка, не като изпуснеш тренировка, защото ще извади от отбора, ти вече нищо не става от тебе. Спорта възпитава дисциплина, начин на работа, ти не можеш да се предаваш. Спорта не ми дава да се предавам в най-трудните моменти в живота след това. И не само на мене, на всички спортисти. Аз като бях малък, спомням в Кърджали тогава, брат ми, той поне 6 години по-голям от мене, Арда имаха много силен ватрепол, много силна водна топка тогава. И спомням в спортното училище, буквално като войници ги тренираха, но бяха сумати пъти шампиони, нямаше кой да ги би, бяха буквално по навъжен мост, стичаха, подготовка, както казваш. По течението на Арда им беше срещу течението за грявката, преди да влезат в басейна. Докато сега в момента... Затова ти казах Франция, защо има успех. Защото це е най-доброто от нас, като методи, като начин на работа, като организация. И ето ти, 2 пъти световен шампион, 1 път европейски и 1 път финал на световно, вице-световен. Това са 25 години. Именно те си взеха урока от 93-та. Всичко това ми го казаха хора, които работят там. И специалисти, които добре, че беше България, тук да се стегнат да направят тия интернати, тия, нали, както искаш им вика, спортни училищни интернати. И преди това Израел. Да. Но те реално си взеха уроците и наистина постигнаха резултати. Нещо смешно ти разказа ли? Да. Искаш ли? Дай. Значи, да ти кажа как влязах на матч на Шампионска лига. Супер. И после ще ти кажа как отидох в Англия на матч. Добре. Първия, сигурно, български журналист в демокрацията, който отиде на матч в Англия. Така, сега, Реал Мадрид играят с АЕК. Предния ден играят Панатинайко с Литекс Ловеч. Гриша Ганчев имаше много хубави идеи да събира журналисти с автобусите, да отразяваме Литекс и да популяризираме отбора. Защото той казваше на журналистите туристи. Туристите в първия рейс, футболистите във втория рейс. Защото ние сме на изплащане. Всичките тогава, на времето, той ни водеше на мачове на Литекс да отразяваме, което е перфектно, за да се популяризира отбора. Той е умен и гледа напред, как ще развие отбора, как ще стане. За това Литекс и Левски дигнаха нивото, станаха като Левски и ЦСК. Нали. Литекс стана като грандовете Левски и ЦСК. 4 пъти шампиони станаха. Така. И праща ни той на матча, заедно пътуваме, всичко точно. Матча е Панатинайкос и Литекс. И те играят в четвъртъка, а в сряда са Реал Мадрид и АЕК в Атина. Но те са Шампионска лига групи. Те са в Шампионската лига групите, а Литекс е с Панатинайкос в купата на УЕФА. Така. И той се беше сприятелил с президента на АЕК и той му дал някакви пропуски, там 10 на 15 пропуска и Гришата казва, дай да дадеме тук на журналисти, дайте елате с мене на матча, еди какво си. И цялата редакция по един човек. И дадахме на нашата редакция, даде един пропуск, викам на моя колега Велизар, викам, влиза и викам ти, аз ще се оправям, аз ще дойда на матча. Той вика, как ще стане, викам, ще видиш. С една камера тип японски милионер,
и чакам пред мача, те са вече влезли и чакам рейса на Реал Мадрид и отивам при тази, която трябва да пуска билетите и хората и викам, аз съм от Реал Мадрид и тя вика, как ви името? Викам, еди, кой си? Проверява в това обаче няма акредитация. Викам, нещо грешка е станало. Сега викам, ще дойдат моите хора, Хорхе Валдано и Лоренцо Санс, ще влеземе заедно. И идва, не ме пуска, идва рейса на Реал Мадрид, слизат. Хорхе Валдано, технически директор. Лоренцо Санс, президент. Йеро, Меро, всичките национали. Зидан, Гути, Дейвид Бекъм, Роналдо. И гледам и журналистите. И аз едно такова момче тогава, не като сега толкова пълен, едно с едно хубаво сакол, като японски милионер. Бам, между журналистите и те кимат и аз кимам. Те влизат веднага във випа, пускат ме и мене. Те сядам и аз. Така имаше една чаша с едно кафе, непито, и аз сядам, така и ги чакам. Те ставам и аз. Айде да влизаме. И влизаме в ложата най-горе, което беше уникално. Лоренцо Санс, Хорхе Валдано и Станимир Бакалов. И аз седа отгоре и махам на моите приятели журналистите. Те са от долната ложа и махам, викам, тука съм. И те викат, мале, то не е нормално. И са най-интересно. Аз снимам всичко. В Шампионска лига да снимаш. И те си мислят, че аз съм там от... някаква местна телевизия на клуба. Не, те си мислят, че съм от щаба, там нещо си снимам за мен. Аз снимам фенове работи и тръгвам леко надолу да снимам агитката на че беха страхотните. И този стюард вика, господине, it's dangerous for you. Той ако знае аз къде съм ходил, било опасно за мене. Той ако знае с какви стадиони и какви неща съм ходил, много опасно. И така, беше много яко, какво ти кажа. Това много... така влезнах на мач на Реал Мадрид на Шампионска лига. Кажи за Англия, каза някаква история. Да, за Англия най-силното нещо. Това е Левски град с Ливърпул, се паднаха жребия, Гочето Василев аз бях в казармата тогава. Така, и аз отивам човек, аз съм малък журналист. Така, от 20 годишен съм журналист. И отивам и шефа на телевизията викаш, ще пратиме тебе. Отиваме в това, тогава не даха визи. Отиваме за Англия и те не пускаха българи в Англия. Това беше още България. Изобщо не е в Европейския съюз. Това е 2004-та. 2004-та. Да, 2004-та точно. И това. И аз викам, добре. И жената каза, вие сте млад човек, може да останете в Англия, как ще гарантирате, ще се върна. И аз си викам, аз съм от Левски, бе. Как ще ми докажеш? Викам, аз си плащам членския внос тук от 10 години назад, ето ти показвам ти. После извадих камерата, после служих и микрофона и тя вика, окей. Заминавай. И най-интересното, там като стигнахме, 4 човека върнаха, между другото. Защото и там връщат. Защото преценили са, че си опасен, емигрант. И не ме върнаха, нали? Но 4 човека беха върнали, спомня си. Та на Анфилд бях и на 20 няколко години той ми вика, после колегите си говориме и те нещо ми говорят за спорт, за журналистика. Какво ми говорите? Аз съм бил на Анфилд. Какво повече може ми се случи в този живот? На Анфилд на 22 години да идеш. То е легендарен стадион въобще там. Уникално беше. И така стигнах до Анфилд и нямаше на времето, нали така, много рядко журналисти българи да са ходили в Англия на матч. Точно в Англия. Говорят ти, нали, защото тогава визите беше нещо страшно. И затова нас ни пуснаха там определен брой журналисти и аз бех с тия младо теле, как се вика. Да. Бойното кръщене. Да, мога ти разказвам много, па за Сърбия, там е Югославия, страшно. Имам сигурно 15 мача. Звезда Лацио, Звезда Партизан, сигурно 10 на дербита. Най-силният ми разказ, мога да ти разкажа, като ме хванаха тигрите на Аркан и ме водят в къщата на Цеца Величкович. Как се случи? Дай. Да. Значи, ние си снимаме матча. Звезда Партизан. И на полувремето, точно къщата на Цеца Величкович на Аркан е точно от другата страна на улицата. И тя е една красива къща. Аз даже не знаех, че е техна, после разбирам. И снимам аз къщата, стадиона. Тя се вижда от трибуните.
Това от трибуните. Аз Тя се вижда. излизам извън на Да, полувремето. да. И снимам на полувремето. И снимам къщата, връщаме. И някакви хора идват, ама такива здрави момчета, като мене сега, и тичат. И аз едно момченце, така като фащат, какво правиш тук? А точно го беха застрелили Аркан февруари месец. Това е било тогава. Точно това е първото дерби, Те сте видели, че снимаш. И те са видели, че снимам. И иди с нас, и аз тръгвам вече, и живота ми минава на лента. И викам, тия хора до вчера са убивали тигрите на Аркан, до вчера са били в войната с харвати, босненци и прочие. И викам, край, до тук бех. И върва аз, тъпо върва. Те ме дигат, краката не могат да ми стигнат сегата. И един милиционар, точно така се казва в Сърбия, и той вика, момци, шо радите, бо, шо ще го правите това? И той вика, ово е шпионин из Бугарска. И човека, виж как се е сетил, вика, погледайте го, ово е буклук, пущайте го. И тия, пак някакво уважение. И ме пуснаха, и аз вече отивам към стадиона, ама с мисъл какво да направя. Вада, тогава бехме на едни малки касети, касетата от камерата. Мини диви, вада касетата от камерата, и слагам друга касета, Спартак Плевин Берите Орли, дерби на Б група, човек, 2000-та година. И слагам и върва, обаче аз знам, че ще дойдат пак, аз не съм учера. И ви викат, и тия тичат пак. И втори път. И вика, какво правиш, бе? Дай камера. Викам, момци, защо съм вия, бе? Камерите. Дай камера. Викам, няма камера, че му вълнат от телевизия. Нави касета. А касетата, примерно, струва 10 лева, камерата 1000 лева, дали? И давам касетата и те се успокоиха. Тя тировата касета си я дал на колега? Не, аз съм си прибрал. Прибрал си в джоба. Само смени касетите. Леле, това колко бързо трябва всичко да се... то трябва да се сетиш на момента. Давам касетата и те... Ти що радиш тук? Викам, дошъл съм да покажем колко е велика Цървена звезда. А те са яко, там дели навиячи Цървена звезда. И Арканен беше шеф на фен-клуба на Цървена звезда. И като ми казаха това нещо, като им казах и те, такива, брате, това наша работа, ние радимо, ходи, иди със здраве. И аз това като ги почнах. Вие знаете ли, викам, колко съм навияч звезда и си измислям някакви глупости. Викам, у нас са дошли тук, у София те звезди играха 91 година с Панатинайкос и с Самдория. И викам, у нас са спали навиячи Цървена звезда, бе. Ти знаеш аз какво съм правил за този клуб, бе. И те такива, брате, иди със здраве. Страшна история. Добре, че не влезна в къщата. Не знам, или Цеца щеш да ми пее, или щеш да ме разстрелят. По-добре да не се разбира. Това е. Аз, между другото, в спортната академия имах двама колеги сърби. Бесни фенове на Звезда и двамата. Много искаха да ме водят на матч, викам хора. Ама тогава вечно ставаха някакви погроми там. Вечно. Треньора на Партизан беше така направен. На терена го биха. Любише Тумбакович. Ти не можеш да се представиш какви агитки, какви хора. Обаче никога не съм взимал интервю в целия план, когато съм ходил бил съм с Левски на 20 места в Катар, съм правил филм. Никога не съм ги гледал всичките така нагоре. Всички са егати високата нация, човек. Всичките са по 1,92 метра. Аз съм 1,84. Всичките ги гледах нагоре. Винаги съм гледал нормално хората или надолу, или горе-долу, така, на едно ниво. Тия хора, всичките са така. Егати, те затова си много добри баскетболисти. Йокич. Правим кратко прекъсване на този подкаст, защото искам да се обърна към теб, който гледаш. В момента развивам бизнеса и разширявам екипа си както в България, така и в още над 30 държави в Европа, така че няма значение къде живееш. Ако ти си човек, който търси възможности за увеличаване на доходите си, без това да пречи на основната ти дейност, а ако искаш да те науча как може да развиваш успешен онлайн бизнес, кликни на линка в описанието за партньорство с мен и ще се свържа с теб при първа възможност. А сега, нека се върнем обратно към подкаста. Добре, ясно е, че има интерес към феновете в футбола в България. Показват го всички видове там анализи, статистики, когато има важен матч, било финал за купа, било в Европа, стадионите са пълни. А защо в първа лига са празни? Давам просто пример. Сега наскоро, понеже си бях там по лични ангажименти в Кърджали и се случи така, че се падна матча на Арда и Раков. И отирах на стадиона, фенове, дошли, града, това, няколко дни по-късно бях и на матч Арда Берое, където беше потресаваща картинката от към фенове.
има интерес към футбола, обаче някакси на по-избирателни мачове се ходи, а в първа лига много не е. Значи, няколко неща ще ти кажа. Първо, на мене за сега ми харесва посещеността на феновете на Левски. Там се ходи. Там се ходи. Дали ще е на евротурнири, дали ще е срещу Черно море, дали ще е срещу Водогоре, срещу там ЦСКА и така. Ходи се. Това ми харесва. Другото, аз не мога да си представя тия хора къде живеят до стадиона. Дали ще е стадиона в квартал Надежда, Свобода. Дали ще на Славия. Аз съм близо до Славия, между другото. Така, дали ще си на Славия, дали ще живееш до Герена, дали ще живее в центъра. Аз не мога да си представя тия хора как издържат да не отидат, да излезат от техния блок и да идат на матч. Аз не мога да си го обясня. Аз ако живеех до стадиона, аз съм с дружба в квартала и хода на матчове, нали, на всеки един стадион, колкото мога на хода. Не мога да си представя, аз ако живея до стадион, че аз няма да излизам от този стадион. Бе. Защото ще си гледаш, ще си разчиташ, ще си мислиш, ще покажеш, ще направиш нещо, се запознаеш с нови хора, контакти, работи. Така е на стадиона, по принцип трябва да има интересни. Всеки хора има. И богати, бедни, умни, красиви, грозни и така. Така да е. Може ли да живееш до стадион и да не идеш на матч? И винаги съм се чудил там на Герен има една синята стена, му викат. Един огромен блок дълъг. Тия хора, че тия всичките трябва да бъдат задължително на матч на Левски. После на Свобода, точно на парка на Катеричката. И има два блока без света, вечерно време, като ходя на тренировки да гледам децата. И като гледам, тия хора как може да има матч и да не дойдат, бе? Те си над 50 метра от стадиона, бе. Какво да ти кажа? Може би изродиха ни се интересите. Едно време хората са давали агнета, баща ми разказваше, вика, ние ходехме, агнета давахме за билет. Какви не неща? От село, викат, тръгват коли по 5-6 човека, се събереме в един москвич, в една лада, в едно жигули и ходиме на матч. Сега кой ходи на матч? Сега всеки си гледа телефона, всеки си гледа нещо да направи и не му пука. Тогава сме заедно. Само футбол и музиката могат да съберат толкова хора в световен план. Това са двете неща, които са феномени на днешното време. Показано има интерес, има това, но когато, нали, аз казвам глобално мачовете от първа лига, ясно, че Левски там е прием друг филма, ЦСКА може би в определени мачове, но като цяло глобално, ако се погледне картинката на репортажите от първа лига, се виждат едни урутени стадиони, празни, скучни. Макар, че това мене ме изненада, защото ти като си в Стара Загора, човек, какво ще правиш, ако неш на матч на Берове? Ти като си във Варна, иди на матч на Черно море, Спартак, Варна, Пазарджик, какво ще правиш, ако неш на матч на Кевър? И затова това е работа и на самите и спонсори, общини, ми направете нещо, направете игри, поканете хора, направете момичета там да ги посрещат, да им дават билетите, да се усмихват, снимки, направете си талисман, облечете един актьор в талисмана на собствения отбор и става вече интересно. Нещо трябва да се направи, не може да се инициират някакви неща. Дали има хора или няма хора. Това е много страшно. Самите хора, които управляват, явно не им пука толкова много. На някой, нали? На някой. Аз съгласен съм, че може би на някой. Малките общини, Монтана, Злат Живков е 40 години кмет. Образно казано. Значи, тръгваш от хотел Житомир, после покани фенове, ако имаш примерно 20 мача за този сезон, например един обяд на тия хора, направи нещо интересно, покажи им ги. Сега сина му знаеш, той играе в... Къде играе? На Житомир, чакай само секунда, на Злати Живков. Бях гледал, честно, но не мога да се сетя, знам, че играе. Нещо хубаво, нещо се беше представил последно време много добре. Направете нещо интересно. Който има 20 мача за сезона, направете им една вечер, един обяд на тия хора. И да видиш как хората постепенно ще почват да идват. Стомбола ще ги избираш. А сега какво правиме? Монтана, Враца, говорим за всички такива градове. Миньор, Перник, там беше стадиона на мира. Аз имам най-силните ми интервюта в кариерата
са от стадиона на Мира, Левски миньор с Металург. Аз имам, сега ме върнаха тук на Младини в една рубрика, благодаря на коментаторски клишета и на Асене Върни, ме върнаха човек, къде съм взимал интервюта, аз не мога спознаваме. С коса слабичка е така, като, как викаше майка, като коза си слаб, сега обратното. Сега си като... Да не говориме. Та ето тия неща, тия миньор Перник, пири им благоеврати ми, измислете нещо за тия хора. Те идват на мачове ми, дайте им една награда, дайте томбова, направете нещо. Да, защото това аз го гледам. Мелки работи, шалове, подаръци. Точно, маркетинга куца може би на много клубове. Левски беха тръгнали много добре с Лъвски, с тия момичета, ангелите на сините ангели. Беха избрали да поздрави за Дана Русева специално, че тя беше там една от ангелите и с нея сме водили предавания много време по Евроком. Някой път си мисля, си казвам, добре да е този собственик, дето дава парите на този клуб. Къде му излиза масрафа, като гледат тия празни трибуни с по 30 човека, маркетинга къде върви, колко се взимат фенове, сигурно има причина да го прави. Може би, но това не е мой приоритет. А това е важното, бе. Ти да видиш хората как са щастливи, как се радват, как идват на мачо ми. Дунав Русе, помниш, като играеха в Европа, аз коментирах мач на Дунав Русе и Иртиш Павлодар. С Мартин Луков беше контузен момчето. Двамата го коментирахме. С Иво Георгиев, светла му памет, голмайстор. Рабостроител Русе в Б групата и на Спартак Варна 96-та национална България на европейското участник. С него даже и футболен клуб направихме, детски, това е друга работа. И така. Защото всичките тези неща, които ги казваме, нали, приемо феновете, социални мрежи, разни други неща, които имат като, как да кажа, като залагалки, като удоволствия, ама те ги имат и на Запад. Но като дойде събота и неделя, там е матч дей. Там е с жената, с детето, с всичките на стадиона, семейно, докато тук някакси може би това липсва при повечето клубове. Точно. И дайте безплатни билети на всички деца, на пенсионери, на хора, на деца до 15 години. Вкарайте школата задължително, като си дете на школата, всички трябва да бъдете на този матч. Подаръци на децата, по малко нещо, шоколадче, това е нещо дребно. Това, че в България има схващането за уредени матчове, това не отблъсква ли също част от феновете? Ето навсекъде има уредени матчове. Важното е да не са повече от 5%. Да, в Германия също има уредени матчове. Да, аз съм сигурен, че... Аз това ти го казвам със сигурност. Значи не може в футбола да няма некъде да не се нагласат. Днеска, миналата година ти си ми дал да се спаса. Тази година аз ще ти върна. Много ясно, че ще стане като спасение, но това е негласно. И за съжаление го има, но важно да е малко и да е много малък процент. Аз преди години имах един познат в академията спортната, той беше резервен вратар на Марица, то беше преди повече от 10 години, че 15. И той тогава, те спомням, трябваше да играят някакъв бараж с Калиакра, каварна. И той каза, нали, викам, ще влизате ли там в А-група, какво става? И вика, шефовете много не искат да влизаме, защото няма как кой да не издържа в А-група. И тогава сме си говорили с него, викам, добре, ако искат да бъде уреден един матч, и той каза, човек, ако футболистите и ако има как да се уреди един матч, така ще го направят, че няма вика и да разбереш. По такъв начин, вика, ще го завъртат, защото ние си говориме сега с теб, но дарахме и примера на Швеция и Дания, как тогава извъртяха Италия. Абсолютно. 2-2. Ма те го правят вече редовно. Това още един път после имаш един такъв пак случай, пак 2-2. Гати пичове. Тогава спомням даже коефициента за Хикс, аз такъв коефициент не бях виждал в толкова малък коефициент. Да. Окей, а каква е ролята на футболния съюз, на държавата да помогнат за това да Значи футболния съюз казва държавата е виновна, държавата казва футболния съюз. Клубовете казват ние какво да направим. Ето това е един загубен кръговрат. То тригълник, ако се оправи. Не знаеш, футбол е тригълници. Да. Сигурно знаеш. Значи футбол е тригълници. Всичките пасове, всичките атаки, цялата защитна работа, всичко е тригълници. Как викат сърбите, трол. Тригълници. И ако този тригълник се оправи държава, футболен клуб и БФС, всичко ще е наред. Това е. На този етап, според мен, не виждам... Нямаме тия хора, които имат характер да го направят. За съжаление, не липсват ни хора, които хем да разбират от това нещо, хем да ги оставят да го направят. Бе.
Дайте му 1-2 години шанс да видите как ще се дигне. Аз знам хора, ако аз съм селекционер и направя така, че знам кой да работи в БФС, кой да бъде спортен директор, кой да бъде изпълнителен директор, кой да работи. Аз така селекция ще направя, че тия хора, ако до 2 години, аз ако почна като гонзи там, до 2 години, ако не тръгнем нагоре, аз си гарантирам, как да кажа, гарантирам си и история, име и всичко, което мога да дам. Въпросът е, че не им даваме шанс на най-качествените хора те да работят. Ето да вземе един съдия, Детелин Баял Цалив. Той човек прави в Китай семинариуми, прави семинар в Турция, ходи, свири турнири, обяснява. Да. Той човек викни го там. Защо? Защото не ти е изгоден, защото казва истината. Па викни после един специалист, експерт горе в футболния съюз. Викни, върни там Павел Колев. Вземи такива хора, които знам как са организирани нещата. Ти не е БФС само президента. Аз затова ти казвам, Павката беше направил такава организация с млади момичета, момчета за европейско първенство до 17 години в Бургас правиха. Тогава последно на стадиона на Нефтохимик в квартал Лазур прия мачове. Ето ти го. И такива хора дай им шанс, остави ги да работят. И ще видиш как за 2 години ще станат нещата. Бургаския футбол в момента наистина, добре, че Черноморец в Б група поне, но там на времето си имаше 2 отбора, Нефтохимик, да не говорим какъв фактор беше. Типа бургаския футбол. То само да е бургаския футбол. Да, защото в момента в момента е доста са зле нещата. Да. Влияят ли клубовете на съдиите? Естествено. Това е лошото, че ние с съдиите сме като клубовете и съдиите са като котка и куче и котка. Дай това, дай онова, айде добре, ще свирим, еди, какво си. И малко е винаги през годините такива случаи. Една история мога ти разкажа. Винаги, да. Идват двата клуба, единия вика, ети тук пари да свириш за нас, другия вика, ети пари да свириш за нас. И съдията вика, взех от двата отбора. И накрая... Равен. Не. И накрая вика, давам за едните картон, дуспа, за другите дуспа, раздавам се, какво мога, всичко свира. Едните биха, отидох при другите, викам, човек, съжалявам, каквото видех, каквото можах, направих ети парите и ги върнал на едните, другите ги взел. Ти представиш си какви неща могат да случат в нашата мила татковина. Да, защото един клуб като спре да върви веднага се гледа каква засада, кой дал дуспа, па за това падане, па се сравнява с друга ситуация, па помагал съдята на то, па на ония, па и някакси много се оправдаваме, може би, на тази тема. Някой път имат основания, но някой път като че ли просто си ги смукват от пръстите някои неща. Защо не върви клуба? Проблема е, че ние в България опитваме да работиме чрез съди. И това нещо се е случило през годините. И това нещо е съсипало голяма част от футболните аргументи на терена. Защото ти ако работиш че съдия, че ти не искаш да си по-силен, с по-добри футболисти, по-добра игра. Да, после като дойде Европа. И после обратното, нали, с другия отбор същото го прави и ние пада ни нивото. Трябва да играем честно и тогава ще... Понеже се завъртяха и много специалисти начало на футболната, на съдийската там школа, не школа, как се казва, ръководство на съдийската комисия. Комисия. Но пък ние от много време, поне аз не помня да имаме изявен съдия на европейско и на световно, който да свири. Да, имат мачове по лига, конференции, Европа, тук там е шампионска лига, Кабаков или някой там наряд, но на световно и европейско положението е потресаващо. А в исторически план сме имали. Как? Имали сме и то доста, да не говорим за страничния съдия през 86-та. Но на такъв форум на четвъртфинал сме имали съдия и не само. Докато в момента... Окей, ние си говорихме за треньори, за школи, а инвестират ли реално самите клубове в това треньорите в школите да бъдат по-добри, да ги пращат на Запад, да взимат ноу-хау, да надграждат, да... Собствениците на малките клубове, за съжаление, те нямат доходи. Първо трябва да имаш база, терени, след това
добри треньори и чак тогава да вземеш деца, за да имаш такси. И да взимаш такси, за да плащаш заплатите на треньори. А тук при нас е обратно. Ние първо взимаме децата и елате тук, ние ще ви анимираме. Ще ви дадем една топка, ще ви учиме. Има добри специалисти, които се борят, но със съжаление това е обратно е при нас. Ние първо викаме децата, после събираме, търсиме терен и после събираме треньори. Казвам го, защото за съжаление, нали, всички искаме националния отбор да побеждава. Говоря за малки да. клубове. Сега, затова казвах в началото на разговора, че има шанс, но не се отделя достатъчно внимание на школите. Това е проблем. Ако ние в Надежда играят 500 деца в школата на Локомотив, е, че много ясно, че ще изкараш футболисти, ако обърнеш внимание. И благодарение на настоящото ръководство се даде шанс на такъв специалист, който продава футболисти и ги е вкарал в шампионски лиги. И ги продава на, така, говоря треньор като Радко Достенич, евалата за това решение. Но това е търпение. И тук до година-две ще видите как ще имат успех Локомотив. Левски опитаха се, влезнаха в Шампионска лига, направиха такива хубави мачове на времето, вместо да направят още терени. Само на 5 км, Семо Спасов съм си говорил, и на 5 км от Герена такива хубави терени трябваше да се купат, да се направи едни хубави игрища и да си играят децата и да се развива клуба, а тия пари отидоха не знам къде. От Шампионската лига над 30 милиона имаше постъпление и купата на УЕФА и така нататък. То после и Сясен Петров се влизаше пак имаше... Именно за това ти казвам къде са грешките на нашите клубове. После ЦСКА, базата сега на Панчарево обновиха. Това е база раждала шампиони, това е база раждала Джеки Димитров, капитан на националния отбор Стоичков, дойде после, нали. Говорят и за големи футболисти играли на тази база, Стойчо Младенов преди него, Ради Здравков, Недялко Младенов, Пламен Марков, естествено, страхотен отбор, Аспарух Никомдинов, треньор, преди това Манолов, Симулета. Така легендарна база, така да се занемари през годините. Чак сега започнах да се прави. То е показателно и до Арена Армеец, българска армия, там дето беше... Това ти казвам, червено знаме. Червено знаме. То в момента е такава порутина там, че... Това ти казвам, че ние не гледаме на бази, не гледаме да тръгнат с децата, а ние в момента гледаме да купиме един от Африка и да го продадем на другата година. Аз няма да забравя, преди повече от 10 години си говоря с един познат и тогава спомням нашите, сега не помня до U19 или U21, бяха били на Овча купел Сърбия в някакъв приятелски матч нещо. 2 на 1, 3 на 1, нещо е такова. И му казваме, виж там нашите млади лъвове, такова. И той вика, знаеш къде е разликата? Ще видиш, вика, след 10 години сърбите къде ще играят, ще видиш, вика, нашите къде ще играят. И за съжаление, това е реалността. А защо се случва всичко някакси тук толкова бавно наистина? Защото да, една от малките светлини в тунела, казахме за Левски. Аз съм на 100%, тези фенове заслужават да имат хубав модерен стадион. ЦСКА прави в момента, ама знаеме през колко мъки мина да почнат да правят там първи копки и да дигат стадиона. Ботев колко време беше на Коматево. Не можем някакси да... А пък ако е на запад, всичко става много по-бързо. В една Унгария, в една... Тук тия близките държави до нас. Не говоря за Испания и Италия. Много. Първо ние много гледаме бързите доходи, възвръщаемост и парите. Ние всичко правим за пари. Ако беше малко да изчакат самите хора, президенти, да направят едно такова хубава база като на Ботев Коматево, да изчакат да се родят там футболистите. Димитър Младенов, бивш футболист на Ботев, Пловдив, легенда на българския футбол, на ЦСКА. Беше директор на школа. Дайте му време на човека да работи. Локо Пловдив също. Ние гледаме бърза възвръщаемост и бързо да вземем парите. И никой не му пука за децата. За съжаление. Да. Едно време държавата имаше отношение към децата и чакаше. Дори да е в момента на загуба, после се върна. Това, което се върна, аз ти го казах. Видях как сме се класирали. Ние сме 2 пъти европейски шампиони за юноши, бе, човек. Да. И сме уникални, ние сме в Мелбърн на Олимпийските игри, сме бронзови медалисти. Какво повече искаш?
Имахме страшен футбол. Ние биеме европейски шампион Франция. Една година се става европейски шампион. Сега кога ще биеме европейски шампион Испания или европейски шампион Франция или еди кой си. 84-та година Франция европейски шампион и 85-та ги биеме тук с два гола на Наско Сираков и на Георги Димитров, Джеки. И ние Германия след 94-та тук ги обърнахме. 3-2 ги бихме и те станаха европейски. Точно. Преди това те станаха европейски точно, а ние от 94-та, като си ги почнахме, си ги биеме и си ги бихме там 2-3 години, беше добре. Четах едно интервю на Андреас Мюлер, не знам дали ти е попадало, за европейското 96-та. И той казва, когато се случи жребия на европейското, нали, 4-те групи, и Берти Фокс ни събра и ни каза, очаква ни изключително тежък матч на полуфиналите срещу България. Ние, вика, бяхме убедени, че вие ще минете групата. Бяхме почти убедени, че се справите с Англия на четвъртфинал, защото те винаги стигат до там и се излагат. И вика, гответе се за много сериозен, тежък матч от сега с България на полуфиналите. Аз тогава ни прецакаха румънците, нали? Представяш ли си немците до каква степен сме им били в полезрението, а сега не наброят за живи? Ние имаме една победа и един равен на това европейско. Значи, нас ни прецакаха румънците. Беха свършили наравно с Испания и ние можехме да продължим ние, а не да ходят Испания и Франция напред, но това е другата. Може ли да се промени модела бащица в българските клубове? Или ще си кокараме на човека с парите и ще чакаме? Само чрез неволята има една приказка, нали, знаеш, за тримата братия неволята, където се вика и неволята. Това се случи, когато Левски тръгна да фалира и тогава хората събираха пари и не позволиха на клуба си да фалира. Само тогава може, като ни е опрел, как викат хората, ножа до кокъл. Ама без човек, който да има пари, за мен е много трудно в България. Казвам го, защото... Не за друго, защото всеки вика, дай ти, аз ще дай ти. Всеки чака на другия. Да. Докато когато имаш, нали, бащицата, той вика, те даже, кое е най-странното? Те почват да ги плюят, насекъде. Те дават пари хората и феновете да ги плюят. Сега не знам дали съм прав или не съм прав, ама човек, който дава пари, трябва да се уважава. Защото ако не дава пари, те знаеш какво си викат? Друг ще дойде. Друг ще дойде и накрая, ако никой не дойде, какво правим? Казвам го, защото ние си говорихме за фактор какъвто беше извън големите фенски маси и отборите, които притежават такива, какъв фактор беше отбора на Литекс. Но в момента, в който Гриша Ганчев ги остави и ги даде на общината, в момента Ловеч потъна от всякъде. Те мислят, че имат 100 мача в евротурнирите, че и повече, 4 пъти шампиони на България, купа не знам колко пъти са взимали, 2 пъти, може би 3 пъти. А в момента Литекс го няма никъде на картата, за съжаление. Той Ловеч ли е? Да не влизаме. Ботев, кой беше това? Металист Сопот. Ботев Фуковит. Ботев Фуковит с лиценз на Литекс. За да играе в Б група. Нищо не. Всеки си знае. Окей, какво е решението от тук нататък? Решението е... Какво трябва да се промени генерално? Казах ти, решението е да се даде шанс на хора, които наистина разбират и са доказали в... Дали ще е българин, сърбин, румънец, доказали се някъде, просто да им се даде шанс да ги събереме, да направим една страшна селекция. Този, онзи, да водат футбола ни и да видиш как може да се случи. Говориме за конкретни постове, едно там 6-7 човека, те да си направят екипи и да видиш как тук България може да се дигне. Аз пак така малко като гонзо, нали, паживемо повидим. Това е паживемо видим, но това е друга тема, нали. Паживемо видим. Добре, не мога да не те... си руски? Да, първи език беше в училище, като бях от 91-а. Не прекалихме ли много да стане скучно? Не, напротив, аз мисля, че това е тема, която те първа ще им бъде се по-интересна, защото знам, че е болка за много хора. Много хора има, които гледат футбол, обичат футбол и когато стане въпрос обаче за някакви конкретни неща, всеки, както казва, направи го ти, мене не ме търси. Това е проблема, че ние префърнаме отговорността на други хора. И това е много типична българска черта. Това много ме дразни. Значи, като си решил да си на тежко място, на проветливо място, трябва да се раздадеш.
хората, историята ще оценява тебе. Иначе, ако се криеш, нищо не става. А трябва ли професионалната футболна лига да администрира първенството? Защото знам, че също е тема, която много се обсъжда. Дали да е БФС, дали да е лигата, има ли значение, няма ли? И това е бил вариант. Много пъти с Валю Михов, господин Валю Михов, сме си говорили, трябва лигата да се администрира, а група и така нататък, както я искаше да рече и сега. Но има ли значение кой ще го администрира, като важното е кой играе вътре. Аз ако ти администрирам тия цветя тук, красиви цветя, дали аз ще ги поливам или ще ги полива чистачката, то е едно и също. Важното е какви са цветята, колко ще израснат, колко са красиви, каква порода са и така нататък. За мен не е толкова важно кой ще ги полива. Много пъти сме говорили за броя на отборите, между другото. Аз и това ще гледал съм ти други подкастове, защото ти си интелигентен човек, така мирен човек, както мога да се каже. С Явор Кръстев си говорихте 10 отбора, 10 отбора, 10 отбора. Какво е твоето мнение? Моето мнение, за това го казвам, моето мнение за мен е, трябва, ние в България имаме 12 области са. Сега ще ти кажа, Благоевград, слушаме се, Благоевград, Враца, Монтана, Плевен, Велико Търново, Русе, Варна, Бургас, Сливен, Стара Загора, Пловдив, София, 12. Сега ми кажи, може нещо съм изпуснал. Сега ми кажи. Кърджали. Добре, Кърджали. Кърджали, това ми е за първи път на вас. Така. От Кърджали, но пак е много. Защото 20 няколко години аз съм към друг син отбор. Група, нищо. Така, ето ти сега, видя ли колко са тия областните градове, в силните градове. За мен тия всичките градове трябва да имат поне по един представител в А-група. Така се дига нивото на града, дига се отношението на кметовете към футбола, дига се отношението на хората към футбола, самочувствието, ако щеш, и така нататък. За мен България, това, което е измислено 16 отбора, не е било случайно, когато са го мислили на времето преди 70 години нашите предци. Така че за мен България трябва да си има 16 отбора. Това е най-добрият формат, защото представи си сега, играят 4 отбора от София, 2 отбора от Пловдив, 2 отбора от Варна и още там 3, 10 отбора. И какво правиме с Благоевград, с Монтана? Те ще има изпадащи, ще има влизат. С Велико Търново. Така общините се дигат нагоре. Това е моето веро. Значи не може ти Велико Търново да не се опиташ да влезеш в А-група. Не може ти Бургас да не имаш отбор в А-група. Не може легендарен отбор като Сливен да не е в А-група. Не може Русе да не се бори за А-група. И затова 16 отбора е много добре, за да може цяла България да има някакъв баланс и навсякъде се развива футбола. Иначе отчаиваш хората по области. Монтана не имат отбор, колко ще развиват? Те Б, Асансьор, окей. Не дах пример добър с Пирин, Благоевград. Б група са в момента ми. Те, ако няма 16 отбора, че те Пири не могат влезат още 10 години в А група. А това смазва мечтите на децата. Че от Мари Костиново кой е? Бербатов. От село Ключ кой е? Стойчо Младенов, Спас Делев. Там крестна район. Именно. Боби Галчев от Добринщ. Кой ще дигне тия деца и ще ги накара да тренират, като те нямат отбор в група? Нали? Тия батковци, тия хора трябва да им покажат, че да ги възпитат в любовта към футбола. За това трябва да си с 16 отбора. Защото всяка една област, голяма, или град Перник, Велико Търново, Русе, пак да не се повтаряме, но и също Стара Загора. Ако нямаш град в Стара Загора в това група Беро, че кой ще играе в децата на Беро? Какво ще правят? Къде ще идат? Пловдив на 150 км. Къде ще идат? Бургас. Няма как. Трябва всеки да се бори и да има възможност да възпитат футболното в децата, за да дигнем нагоре. Всеки една област трябва да си има шанс да си е в А-група. Аз съм съгласен, не го отричам, но това няма ли сега някой тук ще каже, окей, те нямат проблем да са 16 или 20, но това пък няма ли да доведе... Това ще ги накара и самите кметове, самите общинари, самите общински съвети, самите фирми да се борят града им да дигнем нагоре. Нали? Това е целта.
И тогава подкрепата е много важна. Съгласен съм, но мисълта ми беше, това няма ли да доведе според... Аз съм сигурен, че има хора, че пишат коментари на тази тема, до още повече безмислени мачове за отбори, дето... Защо да са безсмислени? Тръгнахме с уж безсмислените мачове. Спартак Варна загубиха 2 пъти, бам, на стадион Василевски равен с ССК. Монтана загубиха 2 пъти, бам, равен с Локопол и после бият. Това да е безсмислено, не дей така. Виж, че всичките са... Силите са много равностойни, особено на средата в българско. Сега, кой е последен, бе, юнак? Ботев Пловдив. Ботев Пловдив са последни. Айде, сега да видим нататък как се развият Ботев Пловдив. Ботев Пловдив ще изпадат и не. Не стига. Затова ти казвам. Ето сега, виж, почва борбата. Па Ботев Враца виде как се дигнаха. Па бият хората, па се мъчат. Монтана... Миналата година на един косъм бяха Локо Пловдив. Добре, там, че викам си, това беше ако... Така да е, виж, и отдолу имаш пак отбор с кой играят Локо Пловдив. С Марек играят, ама Марек е легендарен отбор. Марек Дупница, човек и Миньор Перник. Че това са най-култовите матчове, къде съм гледал в живота си, бе. Така че моля ти се, трябва всеки един голям област да има шанс да има поне по един отбор и така ще се дигне нивото и любовта на футбола в самата област. Окей, към финала сме на подкаста, не мога да не те попитам кога любимият ни Левски ще стане шампион. Хайде. За финал. Хайде да кажем тази година. Всека година, като ме карат на подкаст, викам тази година. Спасе някоя. Спасе някой ще оцеля. Не, виж, не играха никак лошо това лято, есента, добре. В смисъл, равностойни са. Отдогоре с не кой знае колко по-добър сега от Левски. Другите отбори, Черно море е добре, ЦСКА 48 много съм приятно изненадан. Много има и българи, 5 човека. Взеха 40 футболисти там. Да, 5 човека в титулярния став. Българи, 5 чужденци. Не е толкова страшно. Изненадан съм приятно. Да, и те държат ниво. За съжаление на феновете на ЦСКА София са по-зле, но те ще се върнат. Там ще се оправят нещата. Ще се оправят, аз съм сигурен. Не може... Не могат да станат шампиони, да разбираш. Това иска да ти кажа. Че тази година... Там има... Сега аз не съм навътре при тях в нещата, но има някакъв тотално генерален проблем. Много добър треньор. Където и да е ходил, този човек винаги знае. Аз знам, сърбите са силни. Той Чичо Венци на един подкаст каза при моите приятели Милко и Явор Пиргов и каза, сърбите вика за характери, чепати са, обаче знаят да работят. Така че Душан е супер треньор Керкес. Там смениха футболисти, директори и пак не. Много директори, какво ти казах, много маймуни на един клон не трябва. Трябва да управляват, от един да зависи. Да му даде шанс и ако 1, 2, 3, 5, 15 месеца, една година не става, пиши я бегава тази година, в следващата Душан, ако стане шампион, какво ще кажат феновете на ЦСКА? Така е, даже даваха някой пример сега. Ясно, че примера беше с Локо Пловдив при Акрапович. Той в първите 10 мача има една победа, обаче после 2 пъти взе купата. Купа на България 2 пъти поред Локо Пловдив. Това го няма никога в историята на той иначе култов български отбор с много фенове. Окей, на финала сме, подготвил съм ти няколко блиц въпроси. Такива 2 думи, избираш си някоя. Такава кратка игра, малко да разпуснем от тази сериозна тема. Чувствай се, между другото, винаги поканен, защото това е нещо, което винаги подлежи на... Интересен бе, човек, аз. Мисля, че ме изгониш по-рано. Не, напротив, темата с българския футбол, аз знам, че е интересна на много хора. Много неща могат да се коментират, много неща те първа ще се анализират все още и ще се говори на тази тема. Готов ли си за тази кратка блиц игра? Слушам. Супер, ще помоля от апаратната да дадат твоята камера, за да следим реакциите. Гледане на български футбол от първа лига или гледане на английски футбол? Български футбол, разбира се. Любим европейски отбор? Червена звезда Белград. Така. Любим спорт освен футбола? Ски. Добре. Какъв е периода, който трябва да се даде като минимум на един треньор в първа лига? 2 или 3 години. Окей. Ако можеше да вечеряш с една историческа личност, може и да не е между живите, коя ще да е тя? Наполеон Бонапарт. Супер. Кой беше първият матч, който гледа на живо? Левски Добруджа 93-та година. Как завърши? Левски биха много.
3-4, 5 на 0. Да, то тогава 5 на 0 на стадион поколение. Васил Левски. Коментирах го с един мой голям приятел. Бяхме в Б сектор и отдолу имаше един човек, нямаше много хора, който през цялото време му надувахме главата как си подават нещата. И второ по време този човек отиде в Г сектор и ние се преместих. Тогава нямаше огради. Да. И продължихме да коментираме и тук. Пак ли вие дойдохте, беше ми надувахте главата. Това ми е първият спомен на Левски Добруджа. Ако животът ти беше филм, как щеше да се казва? Гладиатор. Супер, култов филм. 100 лева за матч или 100 лева за петък вечер? 100 лева за матч, много ясно. Как? Кой ще стане шампион тази година? Прогноза. За България? Да. Левски. Амин да бъде. Сега тук знам, че има. Да? Дай Бог, няма значение. Ние си казваме. Добре, последно. Ровене в спортни сайтове, социални мрежи или участие отново в бизнес кафе с Галбачев? Естествено ще направя четката. Веднага се връщам, само да ме поканиш пак. Разбира се. Винаги. Няма и проблем. двете заедно. И двете заедно ще го направим. Добре. Много ти благодаря за това участие, за всичко, което сподели. Знам, че имаш много истории. Аз съм гледал и други твои участия. Много неща можеш да разкажеш, но нека да бъде следващия път. Благодаря ти още веднъж. Чувствай се, както казах, винаги поканен да говорим на тези проблемни, интересни теми, защото в крайна сметка някой път трябва да се бръкне дълбоко в раната, за да почне да се лекува по някакъв начин. И аз искам да пожелая на всички хора, които се занимават с футбол, на всички фенове, да работят здраво и да имат късмет и да вървим напред. Да си подкрепят отборите най-вече. Те носят и радост и тага. Той това е чара на емоциите и на футбола. И от хората, от които зависи бъдещето на футбола ни, нека работят много и да имат късмет също. Супер, благодаря ти. Благодаря и на вас, които гледахте този пореден епизод. Вярвам, че ви бяхме интересни, защото, както казах, това е тема, която вълнува много от вас, поне хора, които пишат. Така че тепърва и занапред ще правим повече такива теми, свързани с футболния бизнес в България. Кой ще бъде следващият гост в следващият епизод? Очаквайте и ще разберете. Всичко добро и до следващия път.